попълнението, а по едно рамо. И това, ако е камион, штайга. Аде. Аде, де! Много е кално. На тебе сете и кално, бе! Без Господа Бога! Немски трябва да е. Абе, вие луди ли сте? Нади! Остой! Слушай, командъре. Нади! Напред! Адам! Мърш! Нали! Ац! Два! Ац! Два! Нали! Виж сега какво правиш, бе? Ац! Два! Ац! Два! Ац! Два! Ац! Два! Ац! Два! Стой! Нали? Фу! Я да видя. Булката. Булката. Значи той ти булката, а? Че тя цяло прасе, бе. Как я да яниш? А? Ела сега да видиш какви кленови ще фаним, какво чудо, ела. Айде сега. Айде, аз сравнете се сега. Стойте, елате тук. Елате да върнете се, да. И вие не знаете какво искате. Нали вода щяхте да пиете? Пейо, братче, гледай сега какъв клен ще хваним, какво чудо. Не ги виждам да бъкат нещо. Спиро, ти ли си? Ако хвалите риба, знаете ли какво ще направим? Ще опържем тайничко и ще поканим помощника. Чудо човек е. Хенри Хох! Хальмунд! Ти пък откъде скочи, бе? Come here! Бе, слушай, я ме остави на мира. Какво съм ти направил? Come here! По-добре ти на една страна, аз на друга. Come here! Бе, мани тук ще вземе да гръмне, бе. Хальтмунд! Ти Христ проклет. Думкопф! Мани го тук ти казвам. Срама нямаш. Идвам, подкрепението идва! Тихо, Топличка ли, а? Топличка ли е вода? тихо, че плаши рибата. Виж, прекаляваш вече. Хваля тя! Дръж! Къде е метна? Душичка. Абе, къде е? А? Halt! А? Hände hoch! А? Stehen bleiben! Моля? Тео! Каква беше рибата, че не е видял, бе? Клен ли беше? Шарал ли беше? Немец! Кое? Какво? Немец, бе! Шантъв човек! Подмоли ти бъкани с клен, той за немец прика. Анския. Прости ми, Господи. Nein. Ja. Къде, бе? Ей, къде тръгна? Айде. Бе, Иване, той сигурно съботяне като тебе, а? Бе, вие глухи хора ли сте? Къде е рибата? Каква риба, бе? Тук имаше немец. Глей, шантъв човек. Реката бъкана с риба, той за немец ми приказва. Бай, Ване, гледай какви парчета, Ване. Леле, бачо Иване, ритна го като кон. От него човек няма да стане. Прости ми, Господи. Къде е този автомат? Ами на немеца. Ми той къде? Регата.
Ай сега, качвайте се по-бързо в лодката. Качвайте се. Бе, Пейо, какво правиш, бе? Каската ми! Бе, оставите с каска, сетне ще я търсим. Остави каската, ти каза мен. Сядай тук да не се намокриш. Сядай. Айде, греби! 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 Иване, греби като мене. Ти греби като мене, защо? Какво правиш ти? Ама ти гребеш обратно! Ти гребеш обратно, не аз. Симон, взимай лопатата! Пейо, къде отиваш, Пейо? Бе, какво правите ви, ще издавим? Потова ми! Пайване, къде е чепа? Не съм го виждал. Защо ти? Бе, какво правите, ще издавим, бе? Пайване, християнин човек се, моля се, кажи къде е чепа? Къде? Хвърли го. Как ще го хвърлиш, бе, човек? Вие виждали ли сте живи марули? Не, питам ви сериозно. Искам да питам, виждали ли сте живи марули? Аз не съм. Ами ти? Аз не съм. Така. За мене вие двамата сте живи марули. Марули сте, бе! Марули сте, марули! Нищо повече! Ама той кълпазани не тръгнал без пушки. На! На, вашата мама! На!